Време е и за обещаният анализ на филма «Фокус». Надявам се да изпитате голямо удоволствие от него, защото там и двамата герои използват толкова много грешки и толкова много правилни действия, че ще ви стане по-ясен процеса на влюбване. Да започнем с това, че не всички филми са за живота, защото не се пишат от психолози, а от сценаристи. А тяхната цел е да докоснат колкото се може повече хора, за да платят да гледат филма. Но филма, който ще анализираме днес, е един от малкото, които показват правилният процес на възникване на любовта. И така, в него има два главни героя, успешният мошенник Уил Смит, Ники, и неудачната джебчийка Марго Роби, Джес. Ще търсим момента, в който Ники се е влюбил в Джес, който е решил, че това е от пръв поглед не е познал. Това е груба грешка и огромно неразбиране на процесите на любовта. Той не само, че не се е влюбил от първия път, не се е влюбил и от петия. За да влюбите мъжа, трябва да го разбирате. Да видим какви са мислите на Ники до най-малката подробност. Тя – неудачна дребна крадла на портмонета. Той – успешен мошенник, който има цял екип и който печели милиони. Затворете сега очи и си представете, че вие сте този успешен, богат мъж. Представете си, че имате екип, че хората се стремят към вас. Взимат пример. Вие за тях сте лидер. Каква жена бихте искали до себе си? Улична джебчийка, която краде портмонета, или ще искате жена на вашето ниво? Разбира се, че жена от вашата класа, защото тя ще бъде потвърждение на вашия статус. А това момиче Джес е на много нива подолу от Ники и по материално положение и по интереса на мъже от неговото обкръжение. Тоест, тя не е интересна на такъв успешен и богат мъж. И за това е интересно и полезно да проследим как е успяла да го влюби. Как Ники е разбрал, че Джес е неудачница? Разбира се, че по грешките й от долна позиция. И разбира се от това, че тя открадна само портфейла от човека, с когото беше в началото. А както се изрази, Ники е могла да му вземе и бъбрека. На Ники му е станало интересно каква е тази и затова се е качил с нея горе, където видял, че е неудачница и нищо не се получава. Тоест нивото, на което се намира човек, се вижда, той сам го показва с поведението си. Ще бъдете ли мой гате? За малко. Красива жена може да прояви инициатива, но след това трябва да следва дистанция. А какво прави тя? Тя започва да прави глупави грешки. Нейната цел е да замъкне Ники в стаята си, където я чака сътрудника и за да осъществят плана си. Но работата е там, че в продължението на филма тя иска да го влюби. А ако иска да го влюби, всички тези стъпки са много погрешни. Джес. Ники. Бургундско. Браво. Това с вината е объркващо. Откъде ги знаеш всичките? Нейните номера са детски, нелепи и много прозрачни за Ники. Тя е като отворена книга за него. Първо, седна до него, измисляйки си, че предишната й компания е опасна, макар че човека спеше пиян. Не я нападаше. Тя го попита, виното бургундско ли е? На което той й отговори само чудесно. И от това тя направи нелепият извод, че знае всичко за виното. Откъде на къде? Забелязахте ли тази неадекватност и несъответствие на думи и изводи? Тя му досажда с приказки и въпроси и той усеща всичко това. Представете си, че вие сте в ресторанта и до вас сяда непознат мъж, който забелязва, че виното ви е бургундско. Вие му отговаряте с една дума и от това той прави извод, че знаете всичко за виното и пита «Откъде?». Разбирате ли колко е неадекватно и прозрачно е всичко това за незаинтересован и невлюбен човек? Главно от пиене. С количеството трупаш и знания. В такъв случай аз съм голям експерт по егер бомби. Ще те науча, ако искаш. Той даже се засмя. Не само не я пита за виното, но не я смята и за експерт. Не я знае коя е. За сега вижда само нелепото и досадно поведение. Обърнете внимание как той правилно реагира на малките й грешки в общуването, леко се засмива, обръщайки нещата на шега, не започва да спори, че е експерт по вината, както повечето биха направили на негово място. И обърнете внимание, че Ники въобще много правилно и красиво се държи в отговор на нейните конфликтогени. Вижте и разположението на телата им. Джес се е наклонила към него, тя прилага натиск, а той се е отпуснал назад в стола леко отекчен. Неговата позиция показва, че не е заинтересован, а тя наопаки много е заинтересована да го качи в стаята си. Може да е заради алкохола, но беше хубава вечер. Благодаря ти, че
че ме спаси. Отново неадекватни изводи. Той не я е спасявал. Да те изпратя ли до някъде? Всъщност, отседнала съм тук. В хотела. О, виж ти. О, виж ти, казва Ники все едно е очуден. Ники я прочита като отворена книга. Тя за него е аматьор. Неговият екип изпълнява всички тези номера много по-професионално от нея. Да, той после не я лъже, че се е качил просто от професионално любопитство. Тя не го разбира, не го вижда, а той предугажда нещата на 2 крачки напред.